Над 9000 деца са тръгнали на училище в началото на тази година, благодарение на работата на специалните екипи, ангажирани с връщането на отпадналите от училище обратно в клас. Други 10 000 деца са били доброволно записаните да учат. Повечето от тях са на възраст между 5 и 7 години. Трудностите по решаването на проблема обаче остават, коментира образователният министър. Това е нежеланието, липсата на култура, на уважение към образованието в една част от децата и от техните родители. По-скоро трябва да кажем в техните родители. Тези причини могат да бъдат преодолени основно чрез съвместна работа на институциите. За първи път от 6 години насам делът на преждевременно напусналите училище е паднал от 13,8 на 12,7%, добави от своя страна вице-премьер Томислав Дончев. Заради натрупани отсъствия вече се спират и социални помощи. Заради натрупани повече от 5 отсъствия за периода септември 2017, януари 2018 са спрени 55 000 месечни помощи за 2 милиона и 200 хиляди лева. Предстои да бъдат спрени още почти 49 хиляди помощи. Дончев призова гражданите, които видят, че децата не са в училище и работят, да сигнализират институциите. Дете, което не е в час, ако се идентифицира, да бъде сигнализиран институциите. На дете в училищна възраст не му е работа да ходи на килене места, смечета, строежи. И ако не го е забелязал някой представител на държавна институция, ако го видял гражданин, трябва да подаде сигнал. Освен това, Министерството на образованието ще направи и ревизия как се издават медицинските бележки за отсъствия.